Здравейте, мои подведени в 7. Аз съм Мири и... съжалявам, че толкова дълго време не съм снимал клип. Но днес снимам и мисля да следващата ми поредица, като отиде бързачеци, следващата поредица ще направя днес. Такова, той ще играе една друга игра, не тая Counter-Strike, една друга, само че днес е петък и това на училището, аз съм болен и за това сега съм. Добре, мои поздравители, бързовчета, мисля, утре ще снимаме нов клип и това беше от мен. Дано ви харесва клипа. Да, той продължава един час пъти. И така, които са абонирали за мене или които не са се абонирали и ще гледат този клип, да се абонират за мене, да ми дадете окейче. Очаквам на следващия ми клип да ми пишете и това беше от мен. Чао!